Здрасти и добре дошли обратно в моя канал. Темата на видеото ще бъде 5 Minute Crafts и по-конкретно 5 Minute Beauty Hacks от канала 5 Minute Crafts. Ако живеете под камък и не знаете какво е 5 Minute Crafts, сега ще ви обясня. Това е канал в YouTube и Instagram страница, където има много кратки видеа, които ви показват различни хакове и трикчета, които би трябвало да ви улесняват живота, да правят някои дейности по-бързи и така нататък. No! Доста често нещата, които показват в видеата си, са доста далече от реалността. Ето малко бързи факти за 5 Minute Crafts. В Instagram страницата им има 26 милиона последователя, а в YouTube имат 51 милиона абоната. Както и видеята им са постоянно в българския трендинг. Никога не съм била трендинг, но това мен не ме е интересува въобще. Но днес съм тук, за да си изкарам малко зависта и да ги поплюя малко. В това видео ще пробвам някои от техните трикове за красота и грим. Но освен това искам и да коментирам някои извън тези, които ще пробвам. Нека да започваме! Ето го и първия хак, който ще изпробвам. За този хак ще имам нужда от сенки за очи, четки за тези сенки и капачка от бутилка. Просто слага капачката и слага... Перфектно, окей. Okay. А защо им чуш, че си изкарам окото с тази капачка? Ау, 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 ау. Ето нещо друго, което забелязвам, което може би ще бъде малко проблематично. Капачката е напълно кръгла, а окото ти не. Добре, нека спрем. Капачката е кръгла, а окото ми не е кръгло. Изглежда много добре на видеото. Но в реалността... Да, ама не! Хак номер 2 е за очната ми линия. Всъщност 5 Minute Crafts показва доста често различни хакове за очна линия. Днес ще изпробвам 3 от тях. Трябва да нарисувам с очната ми линия една черта. Това от сега знам, че няма да се получи. И сега просто ще го залепя на окото си. Ау! Моля? Добре, този хак не струва. Извивачката е напълно кръгла, а окото ти очевидно не е напълно кръгло. Следователно, изглеждам така. Хака с извивачката на мигли за очна линия получава минус 5 от 10. Защото отново почти си изкарах окото с него. Така, за да довърша тази перфектна очна линия, трябва само да сложа една опашка. Тук имам една визитка, която ще използвам за шаблон. Изглежда брутално. Нека да не губим вяра. Може би следващите хакове ще са по-добре. Are you sure about that? За другото ми око, очната линия ще я направя по доста интересен начин. Едно от тези гъбички за сенки, момичето в видеото я реже на триъгълник. Ето го моето триъгълниче, което направих. И сега с очната ми линия отново ще нарисувам... О, боже... Готови ли сме за този момент? Ау, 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 това ми удра окото. Първо започнах да ревам, защото тази гъба е доста остра, така че леко плача в момента, извинете ме. Другото, което ми направи впечатление, че тя просто го направи ето така. Затова и аз ще се опитам да го направя в момента така. Не. Време за следващия хак. Ще продължим и ще се направим, че очите ми изглеждат невероятно, както на момичетата в видеята. За него отново ще ми трябва извивачката ми за мигли, затова ще я изчистя от очната линия, която до сега... За този хак ще направя перфектен контур на носа си с много малко усилия и ще ми трябва такъв кремов стик контур, който да нарисувам и от двете страни този път, отпред. Така, добре, ето какво имаме за сега. О, не, страх ме. Не, това просто няма как да стане. Как? Какво?
Извинете, моля. Буквално нито едно от тях няма да проработи. Нито едно. Момичето в клипа просто го направи така, а как това, ето тази част, не те ръга в бузата, ще ми обясниш ли? Ще поудея. Време за устните. Отново ще използваме извивачката за мигли. Тя е централна фигура в повечето от тези хакове. И ще я ползваме като шаблон за къде да начертаем устните си. Да, може би аз съм виновна. Провалям всеки един хак. Обаче не е ли идеята на хака да е лесен и да може да го прави всеки? Аз, идиотката, която не може да направи нито един от тези хакове. Обяснете ми какво трябва да направя. Кълна се, че по принцип съм добра в гримирането. Най-смешното е, че на края на видеото момичето позирайте така. Знам, че си мислите, че изглеждам абсолютно невероятно, обаче все още не сме свършили. Точно така, имаме още един хак, който трябва да изпробваме. Обикновени цветни моливи, които, щом потопим в топла вода, ще са като моливи за очи. С чаша врява вода. Сега ще сложа някои цветове вътре. Мисля да изпробваме жълто, оранжево, лилаво и ярко синьо. Защото не знам какви са съставките на тези моливи и мога да се обзаложа, че не са безопасни за използване на лицето и около очите особено. Няма да ги слагам на лицето си, но ще ги пробвам на ръката си. Във видеото пише да изчакам една минута и затова ще направя точно това. Така, мина минута. Абсолютно нищо. Нека да пробваме оранжевото. Натискам много, Ебрид, боли ме. Лилавото. Синьото. О, синьото има нещо всъщност. Обаче адски много натискам. Момичето във видеото буквално си ги сложи вътре в водната линия на окото, отгоре върху окото. А това толкова би боляло, ако трябва да натискаш толкова много, колкото натисках на ръката си в момента. Тези момичета са толкова отдадени на работата си. Ето за сравнение моливи за очи, които всъщност работят. Това е от мен. Беше толкова лесно да се отървем от смучките. Нито един тинейджер вкъщи нямаше да има проблеми с родителите си тогава, ако отговора беше толкова лесен. Ето как да прикриете смучките от какави славина, която разбира от всичко. Защото смучката е синилава, ви трябва оранжев коректор, който да прикрие първо цвета и след това фондютен отгоре или коректор, каквото предпочитете. И се закрива и изглежда все едно, че нямате нищо. Това е най-абсурдното нещо, което съм виждала в живота си. Тези хора си мислят, че всички сме идиоти, които не знаят как да си дръпнат косата за ушите ли. Това момиче току-що си отряза кичур от косата, за да направи четка за грим. Добре. Първо, защо отряза толкова коса, като знаеш, че четката ще има нужда от ето толкова? Второ, четките за очи са 2 лева максимум в джъмбо. Какво се случва? За кой са направени тези хакове? Просто ми е много интересно. Кой
е съгласен. Кой ще погледне това видео и ще бъде някакво: а, трябва да си отрежа косата, за да пробвам да я навра. Кой? Кой ще го направи? Кой? И усмивката накрая, някакво: да, направих тази четка от собствената си коса. Но, очевидно, аз съм тъпата, защото това видео има 4 милиона гледания. So I'll just go fuck myself then. Не! Аз не мога. Очевидно не знам нищо за кариерата в YouTube. Достатъчно е да направиш видео, в което си слагаш презерватив на ръката и правиш така, и някакво 4 милиона гледания е така от никъде. Няма какво друго да кажа. Това беше. Тази седмица, фен на седмицата е Румяна Маринова, която казва: Sis snatched my wig with this yellow in her corner. You know. Руми, много ти благодаря. Обичам те. Благодаря ви на всичките. Обичам ви страшно много. Ако искаш и ти да си фен на седмицата в следващото ми видео, трябва просто да оставиш един коментар под това видео и в следващото ще избера един от всичките ми коментари на случайен принцип за фен на седмицата. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е харесало. Чао, катарачета!